Това е дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. На 6 май Гергьов ден разговаряме с генерал Кирил Цветков, председател на Асоциацията на сухопътните войски. Говорим се, разбира се, за празника, но както се говорим за празника, така и когато говорим за българската армия, освен за нейната слава, за доблестния български, за великия нашия войник, заговорихме естествено и за проблемите, които се трупат с десетилетия напоследък. Споменахте как България след Втората световна война е била принудена поради недостиг на средства да съкращава армия по някое време. Може би и заради студената война, може би и заради противопоставянето, Варшавски договор, НАТО, сме започнали обратно. Хората ще кажат, ето, носталгик, нали? Да. По времето на социализма. Те да има малко носталгия, не само... Добре, нека тогава да представим, да припомним на хората една друга ситуация, в която България е била по-зле икономически, отколкото сега. Била е разгромена, буквално разгромена, смазана с тежка репарация, наложена от една война, световна война. На всичкото отгоре армията е била урязана до ниво горе-долу на сегашното. И искате ли да видим една картинка сега? Ма и тогава са били същите проблеми, както са и сега. Даже сега ние сме цвете със сравнение с тогава, което е било. Добре, колеги. Видео. Гергьовденски парад. Само, че не от тази година, не от миналата, не от по-миналата, не даже от 56-та година. Гергьовденския парад от 1936-та година. Видео. Ето, просто картинките искам да видите. Това са видеопрегледи от тогава. Описват какво се случва на този ден, но ето парадът, тук картинките, парадът, който смайва всички чужди военни наблюдатели. Защото до този момент, господин генерал, нали, всички знаят, че България трябва да има само 20 000 армия, да рязко е ограничено количеството на артилерия, даже тежка артилерия няма право да има, няма право танкове да има. Флот, авиация. Така, всички обаче такива неща, включително и танкове, за времето се, нали, леки танкове и прочее, но и танкови, артилерия и прочее. Часове наред този парад се точи из улиците на София. Часове наред. И тук можем да почнем да коментираме, докато гледат, докато припомняме картините. Добре, как се е случила тази работа? България тогава е била по-бедна, отколкото сега. Бедна е била. България тогава е била по-унизена, отколкото сега. Но с по-унищожена армия, отколкото сега. Аз винаги... Как възкръсва? Аз винаги това съм го давал за пример, между прочим, и в том втори от история на сухопътните войски трябва да се препоръча на нашите политици да прочитат какво е правило правителството тогава, при това не доима колкото има, за да изгради тази армия. И тогава имало проблеми. 6 000 души пак била некомплект. От тия 30 000, 6 000 пак некомплекта имало. Защото министър на финансите не отпускал пари за назначаване на 6 000 войници. Пак е имало проблеми такива. Обаче имало е хора, които и политици, които са се отнасяли и са знаели, че тази армия ще потрябва на държавата рано или късно. И са вземали решения. Значи за кратко време това става някакво чудо. Значи фактически армията, българската армия тогава възкръсва почти от пепелта. 36-та година, това е парада, 38-та година, военните маневри, които ги правят при Попово, царските маневри, всяка година се правили маневрите и тогава удивлява света. Значи, само за 4-5 години възстановяваме военновъздушните сили на България. Купуваме допреди войната 500 самолета. 500, не 8. 500 самолета купуват тогава. И некои казва, че били без пари. Не без пари. 3 милиона полски самолети, чешки самолети. 3 милиона струвала единия. От 1,5 милиона до 3 милиона цените са били. Танковете тогава веждаме. Танковите войски. Купуват танкови дружини вече по Паламарца, където са били парада тогава. Минават танкови дружини вече за бъдещата танкова бригада, която бяха. Възстановяваме и флота тогава. Не само
Значи, когато имаш желание да направиш нещо, а па да не говорим за артилерията. Вие знаете, че са останали само 200 няколко в складовете оръдия, където са ги укрили. После са извадили от Бургаския залив оръдите, където ги са ги потопили. Тия от съюзниците, от комисията. И тех са ги почистили. И боеприпасите са почистили, за да ги използват. Какви усилия е трябвало и желание, за да го направиш това. Бургаския залив 90-те години, дори до началото на този век, взривяваха снаряди по дъното на залива, особено там, където почистваха и разширяваха каналите за корабоплаване. Точно огромно количество снаряди са били след Първата световна война потопени там. И само за 5 години, значи, ние от 200 и неко, 1000 и нещо оръдия купуваме, минохвъргачки купуваме, картечници купуваме, развръщаме две конни дивизии, бързите дивизии, двете конни дивизии и ги подготвяме. Айде, ние 41-а година влизаме в войната, нали, като поемаме да администрираме районите, които Германия ни предоставя тогава. Но в хода на тая администрация се готви и армията фактически, готви си и резерва. Това са 24 дивизии в 5 армии разпределени. Огромен. Ние никога не сме действали на такъв огромен фронт, както тогава. Каква подготовка е трябвало да има тогава за тия, за да придобие тая армия, за да може да поеме този огромен обем от задачи, тъй като Германия непрекъснато изтегля войски от Балканите и ги праща на източния фронт, защото там трябва дивизии. И ние, въпреки че официално не воюваме всъщност, символична война е обявена, ние там поддържаме войски. И царя никога не е искал да каже, че ние окупираме територии, поемаме за администриране територии. Сега почва да се спекулира и с това вече. Въпросът беше в друго. Хората са живели тогава със съзнанието, че с това, с което започнахме, че не може да има България, ако няма българската армия. И затова така са се екатали, и затова така са крили, както вие казахте, и картечници, и оръдия, да не бъдат унищожени, колкото могат да скрият. И той даже командира на артилерийския полк там, където е в Дупница, царя искал да го накаже, защото съюзническата комисия докладвала, че полковник еди, кой се забравих мимата, да си носи един Атанасов ли беше, че не предава оръдията от артилерийския полк за унищожение. И царя го вика, вие защо не изпълнявате? Съжалявам, ваше величество, ме са мучили да пази оръжията, не да ги предавам. И изкрил царевича така. Ето това от... Да. И в гората. Той... Царя, така, проформа е тръгнал да го наказва, всъщност. Да, да. Но да се върнем на съвременността. Защото мнозина ще кажат, те сега какво си говорят? Това е било минало, заминало, тогава войни, работи, но сега живеем в мир, сега няма нужда от армия, ама на всичкото отгоре. Някакви приказват даже, виждате ли какви са наглеци, че искали да връщат, ама не старата казарма, не тези 2 години, не бе дадат възможност, както и се прие. Доброволно, който иска да се запише, да се обучава няколко месеца и да се включи по този начин в резерва. И това е било голяма простотия. Не можело да има такова нещо по света. Как не можеш да има? Какво? Всичко може да има, стига да има желание да се направи нещо. Може да бъде и задължителна подготовка на младежите. Какво им пречи да има задължителна? Франция се опитва да наложи задължителна военна подготовка. В много страни има задължителна военна подготовка. Някои се опитват да вършат наборната служба. А те с това отношение към армията... Ами ако се ударя пръщето и как така на мама момченцето ще отиде или момиченцето? Ами и после па ще стане па по-лошо. Как ще ги пратиш на фронта, ако се наложи след време? Ами няма да ги пращаш. Значи няма да убиваме тогава. Не, няма. Ще правим ако тогава? Не нападне нещо... Да, НАТО ще ни спасява тогава. Ще поемем чужди войски. Нали трябва да ги осигурим тия войски също. То не е. Аз не знам как някой смята, че тая задача осигуряване развръщането на коалиционни сили на територията на България, евентуално за провеждане на операция, нещо е... Ама те сами ще си дойдат и такова. Ние трябва да ги посрещаме. Ние трябва да ги осигуриме. Ние трябва да ги разставяме. Ние трябва да ги осигуряваме известно време, докато пристигнат техните.
Значи, когато се приемат плановете едно време на Варшавския договор, пак ще се върна, може да му обвинат пак. Ами, че под нас са се искали да държиме по 20, под 30 хиляди тона боеприпаси, гориво, медицински влакове, да поддържаме за съюзническите войски. Да не говорим колко складове с въоръжение и техника са специално са предназначени за осигуряване на съюзническите войски, когато дойдат. Защото колкото и да е била силна армията тогава, колко ще издържи една-две операции и после ще клекне, защото възможностите на държавата са такива. Но това е съюзническа. И сега в НАТО е същото. Хората ще дойдат, примерно. Трябва да ги осигуриш. Комуникации, разполагане, управление, системи за управление. От сега трябва да се готват. Някой вика, ама за какво ще правим тоя център, логистичен център, оня център. А не може без такова нещо. Как ще изпълниш тази задача? А не може ли да си представим задачата на българската армия така? Тя не ходи по паради, мъничка и използваме от време на време за мисии в чужбина. И тогава да оставят гвардейската част. Тогава и да... Гвардейската рота да направим батальон и да приключим. Гвардейската част и тогава да остане тогава, като не им трябва армия тогава. Но кой ще отиде тогава, нали? Имаме съюзнически задължения да участваме в мисии. И тя армия на сега не ходи на мисии и затова е некомплект. Ако тръгнат на мисии, отново ще дойдат един куп хора, които искат да отидат на мисия, да изкарат някой лев допълнително. Те, ако мисли, че американската армия за нещо друго отидат в американската армия, това е за мисиите, където участват и които стават след това американски граждани, получават зелена карта. И все пак, може би, трябва да пуснем малко кадри без музиката обаче, колеги, защото, да, музиката със сигурност е без платени авторски права, така че само кадри. Е така, това е все пак реални кадри от действащата българска армия. Вярно, недокомплект продължава да има, вярно превъоръжаване, но като че ли си още имаме боеспособни части, господин генерал? Ама не е вярно това, което не прекъсвате. И сега армията живее, и сега армията води подготовка. И сега има боеспособни формирования. Защо трябва да се непременно начи да се оплюва всичко, което става в момента в армията и командирите? И командирите са заинтересовани от това да водят подготовка. Въпросът е, че на тия хора трябва да се някой да се обърне към тях и да каже, чакайте сега да видим. На това какво трябва? Подготовка на войската трябва. Трябва въоръжение и техника. Трябва и социален статус, защото иначе военната професия... Всъщност не е ли най-важната думичка, това, което казахте с една думичка? Бъдеще. Да им кажем на тези хора, вашата че професия... Че имате бъдеще. Нашата армия българска има бъдеще. Да каже парламента. Да, сега има трудности, но има бъдеще. И така ще развиваме. Вие бъдете спокойни. Авторитета се покачва на армията. Не може. Значи едностранно. Значи ще купуваме само въоръжение, обаче тия ще бъдат най-бедните войници и няма да получават достатъчно възнаграждение. Една продавачка и такова касиерка в една верига магазини почва заплата 1800 лева. Войника ще почва сега с 1000 лева, 1000 и нещо. И не става така. Той е цял ден. Направи да са някакво усилие напоследък да се не знам, аз малко. Някой, който взема решение, трябва да бъде вкаран за малко в сухопътните войски, в бойна машина на пехотата или в една гаубица. Да участва поне в едни стрелби и след това да го пуснат и да ходи да гласува средства за армията. А не само отвънка да гледа. Да види как е. А какво получава, примерно, един артилерист, който цял ден го стои там в тая гаубица, може и да припадне даже. Не получава нищо допълнително. Никакви допълнителни възнаграждения той не получава в това. Какво получава един танкист, примерно? Нищо не получава. А трябва да има една такава наредба за сухопътните войски, както има в ВВС, примерно. Летателни часове, еди какво си, това допълнително, еди какво си. За да може да дадеш дължимото на тия хора, които те здравето си съсипат вътре. Затова артилеристите не чуват
непрекъснато. И говорят се на, и се наговорят на висок глас, защото не се чувате. В този клип, между другото, има и кадри от съвместни учения, 2-3 кадра. Ако мернахте някъде американски хеликоптер, нали, модел, мисля, че Апачи беше или бъркан, но да знаете, че от ученията, смисъл не са крадени кадрите, от учения в България, да. Така. Еге, той и градовете си работят, и гаубиците си работят, и танковете работят. Е, тия са съвместно учение, затова има и чужди самолети. Но в... това е Сейбър Гардиан. Но в съвместните учения се получава тази съвместна подготовка и съвместимост, която искаме да имаме. Не можеш да готвиш армия без участие в съвместни учения и да участва в съвместни операции. То просто е недопустимо. Така че армията е един сложен механизъм, отбраната на страната е един сложен механизъм и не могат да се подценяват която и да е част от този механизъм. Трябва да има средства за въоръжение, трябва да има средства за подготовка, трябва да има решение за подигане социалния статус на военнослужащите. Без това не може. И теорията вече, развитие на теорията за водене на... Само, че вие като председател на Асоциацията на сухопътните войски, която обединява вече запасни, нали, офицери, войни, така да го нарека, 100% имате сериозни погледи към състоянието на това, за което си говорихме, на резерва, на тила. Четох някакви данни, те не са тайна, изнесени са вече, но... ако недокомплекта, за който говорихте и в сухопътните войски, и в другите, започна малко по малко да намалява. Взеха се някакви мерки. Значи... Чета, че какво някакви 2-3 хиляди резервисти имаме, което, извинете... То е просто смешно да се говори и каква подготовка на резерва има в момента, защото то не почти, не, по моите сметки, въобще не се води подготовка на резерва. Това са епизодични случаи. Някъде 300-400 човека, 100 човека, 60 човека били подготвени в един кой си център, това е просто смешно. Наистина, ако не дай си Боже, след време се наложи някаква ситуация, не дай си Боже, наистина. Даже пак не говоря да сблъсна с голяма държава, ами това, почна... което стана по Сирия, по Украина и така. Всичко почна 2011 година, когато се прие там тая проклета концепция за един комплекс сили за мирно и военно време. Добре, че после им дойде на къла да променят малко това, че за, означава пълен комплекс сили за изпълнение на целия спектър от задачи, а не само за мирно и военно време. Но още страдаме от това решение. За военновременните формирования, които чак, знаете, 15-та година вече се взе решение за този резерв, който трябва да влезе тия хиляди хора, които определило Народното събрание, трябва да се подготви. Силата на българската армия, от както е създадена след освобождението, се дължи основно на резерва. Не на кадровата армия. Никога българската армия, преди война, не е била повече от 40, 50, 60 до 80 хиляди души. Най-много е достигала. И то пределно напрежение. После се развръща до 600, 700 милион става и т.н. С най-голямото мобилизационно напрежение, така е било винаги. Да кажем, сега решихме, сега войната е малко по-друг. Сега решихме, че кадровата армия е единствената, която може да воюва, не е само кадровата армия да може да воюва, защото в края на краищата тая кадрова армия за колко време трябва да воюва и за колко време ще изчерпа възможностите си, ресурсите си и всичко. Добре, господин генерал, тъй като е напредно времето, да задам конкретен въпрос. Според вас, съдейки от базата и на вашия опит, на това контактувате с колегите си, и то не само във вашата асоциация на сухопътните войски. Какво е необходимо да се направи и можем ли да се го позволим, за да създадем наистина тази база на резерв от те поне необходими няколко хиляди души, които при някаква ситуация да могат веднага да попълнят редиците, да... Те трябва да попълнят... И то да са подготвени хора. Да. Мирновременните трябва точно, да попълнят. Точно, да. А после да говорим, че има и за военновременните формирования. Какво трябва да се направи? И толкова ли е скъпо чак? Не е толкова скъпо. Значи още когато 11-та година се прияз изпълням плана тогава, Ангелов беше, 6 милиона беше отделил за резерва да се подготви. Но къде отидоха тия? 6 милиона беше отделил за подготовка на резерва. Да.
Но къде отидоха тия пари? Борисов, като минава покрай неко манастир, да, дава повече. Да, така е на това. Не, че не трябва, ама... Някъде отидоха тия пари за плащане. Но за платиш на някой запасен, трябва той да участва в мобилизационни мероприятия и подготвителни мероприятия. Учения. И тогава да получиш пари. А не защото те водят само на отчет. Затова трябва да се стремиме. Да се направи една система за подготовка на резерва. Даже аз бях предложил веднъж, не знам дали някой си спомня, да има едно резервно командване, резервните сили към генералния щаб, което занимава само с подготовката на резерва. За да освободиме командирите и да си готват войските, мирновременния състав на войските за това, което ще се изпълняват. И да има едно командване на резерва, което да готви резерва и формира военновременните формирования след време. Е, да. Глас в пустиня. Но, глас в пустиня. Що? Нямало пари. Не има пари. За всичко има пари. Ако се разпределят правилно и някой седне и каже за резерва трябва толкова, за това толкова, за това толкова, това толкова. Ето на парламента бюджета. Искайте за това. Има. И парламента да каже, добре, сега не можем да дадем 100%, можем да дадем 80 или 70. Ма е ясно какво има и какво не. Да каже колко е. И, да се, и военните да кажат тогава, с тия пари може да направим това, това и това. Аз изпълням командващия военновъздушните сили на Съединените щати преди няколко години. Той заяви открито в медиите, че той не може да гарантира сигурността на държавата и изпълнението на задачите от военновъздушните сили с този бюджет, който му отпуска Конгреса. Да. Сега трябва да приключим това празнично предаване, в което темите, за съжаление, не бяха много празнични. Но все пак можете да го приключите и с едно пожелание към своите колеги и хората от Асоциацията на всички български войни. Искам да се обърна към гражданите на тая страна. Малко по-голямо уважение към армията. Армията живее, армията се готви, армията, колко командирите са заинтересовани да бъде подготвена армията. Така че не мислете, че няма армия. Това, че има проблеми, те ще бъдат решени. Затова трябва да се обърнат с лице към армията. И когато избират народни представители, избират такива, които милеят за държавата. А на военнослужащите честит празник. На командирите, на целия редови състав, на всички, които имат отношение към въоръжените сили, на запасните и на техните семейства, честит празник на армията. Генерал-лейтенант Кирил Цветков от запаса, председател на Асоциацията на сухопътните войски в разговор. Не се получи много празничен, но все пак разговор за празника Георгиев ден. Честит празник отново на всички българи и на българските войни.